Никак не е лесно. Три световни титли абсолютни, една след друга. Действително 6 години поредни. Тогава съчетанията бяха по 2 минути. Сега са минута и половина, така че беше действително по-различно. Но емоциите са едни и същи, както и сега. Всяко едно световно първенство носи своята красота. За мен няма разлика дали е в Куба, дали е в Варна или Ротердам. При всички случаи нагласата ми за участие е като за световно първенство. Но разбира се, много беше емоционално участието ми в Варна, защото пред родна публика се играе по-трудно, по-отговорно. По-притеснително е, че можеш да се изложиш точно пред българите. Но, слава Богу, се умях да се събера и да дам всичко най-добро от себе си, за да мога действително да спечеля тази титла във Варна, за което съм много щастлива. Званието абсолютен световен шампион на четвъртото световно първенство по художествена гимнастика печели българката Мария Кикова. Както казах, аз съм участничка в 5 световни първенства поредни от 65-та година до 74-та. Първото световно първенство в Прага, 65-та, ми беше много по-лесно, защото не знаех каква е емоцията, не знаех какво е усещането. Бях тръгнала действително да постигна нещо добро. Не съм знаела, че бих могла и нещо повече. А там действително представянето ми беше като първо. Много силно. Класирах се 6-та в многобоя, първа на уреда топка и разни други допълнителни награди. Имаше и призове, което ми даде сила, даде ми увереност, че в последващите години, ако се подготвя за световните добре, мога да очаквам и нещо по-добро. Естествено, с треньорките заедно изграждахме съчетанията. Моите съчетания по-скоро бяха една сплав между музика, движение, игра с уреда, някои новости в играта с уреда, особено в Ротердам. Това, което постигнахме с Жулета Шишманова, тя искаше да наложи една нова гимнастика, една по-мащабна, по-амплитудна. И в моето съчетание присъстваха много високите изхвърляния и ловене след няколко скока или на пода. И всичко това караше публиката да изригва в възторг от това, което е направено, защото до този момент не беше виждано. И с Жулета ни бяхме, може да се каже, и приятелки. Тя ми казваше Марчо, аз я наричах Жули, докато всички останали гимнастички, другарко Шишманова. Имаше много, много близък сантимент между нас, защото аз много от малка започнах да работя с нея, още в първата и школа, която тя създаде след завършване на ВИФ Георги Димитров. И в тази школа започна моето съграждане като гимнастичка и с нея има много, много спомени. Всъщност това, което тя направи с мен, е да вложи своето виждане в художествената гимнастика и чрез мен да го изяви на световния форум. При всички случаи конкуренцията е много полезна.
Защото първо в нашия отбор имаше много силни гимнастички, както споменахте, Нешка Робева, Красимира Филипова, Румяна Стефанова, Виолета Еленска. Всички ние желаехме да се представим най-добре и борбата между нас беше невероятна, но винаги сме се радвали на успехите на другата, което така звучи малко невероятно, но е факт. И може би затова по-лесно преодолявахме и трудностите, както в тренировките, така и на състезанията. Наскоро на вилата видях, че пазя обръча си, дървения обръч. Ние тогава играехме с дървени обръчи, към който имам по-особен сантимент, защото 4 световни титли никой не е завоювал в този уред. И аз го пазя, съхранявам го все още. Не знам до кога, може би скоро време ще го предам в музея на спорта. Още веднъж Мария Гигова ще напусне световния шампионат непобедена на обръч. Няма уред, който да е доминиращ. При мен безуреда беше в началото много, много красив като съчетание. Винаги съм влагала всичко, което чувствах. Можех да изявя и най-малкия детайл и да интерпретирам с движение всяка една музика или музикален съпровод. А тогава музикалните съпроводи и нашите съчетания се композираха от композитори, ето например Димитър Вълчев, Тончо Русев, Снежана Михайлова, Мария Димова. Всички те пишеха музики за нашите съчетания, защото най-добре познаваха, идваха и в залата, следяха нашите участия в тренировките и знаеха много добре нашия темперамент и това им позволяваше да сътворят едни много-много красиви мелодии. През тези години, когато бях гимнастичка, спорта ни не беше олимпийски и за нас най-високото отличие беше световната титла. Но по-късно вече, 84-та, когато включиха художествена гимнастика в програмата на Олимпийските игри, за което голяма заслуга има Надежда Лекарска, която беше член на комисията към МОК по програмата и тя твърде много се бори, жената близо 10 години, да може този красив спорт действително да намери място в Олимпийската програма. Така че тогава вече съжалявах и си мислех, просто ми е минавало през ума, че можех да бъда и олимпийска шампионка, защото повече от 6 години да се задържиш в една върхова спортна форма и това беше така една възможност, действително, ако имаш олимпийски игри, да ги спечеля. Героят на социалистическия труд и заслужил майстор на спорта Мария Гигова, състезателка по художествена гимнастика. Много е трудно да се каже какви са разликите, но разлики има. Трудността сега е много голяма и аз се чудя как тези гимнастички издържат едно съчетание, в което трябва да вложат много голяма сложност с тяло, голяма сложност с боравене на уреда, същевременно да привнесат и много емоции и художествена ценност на тяхното изпълнение. Така че в първите години, да, ние бяхме пионерите, съчетанията бяха не толкова сложни, но виртуозността на работа с уреда беше много голяма. Докато сега, действително, в друга посока тръгнаха нещата и всяко едно поколение показва нещо ново и това е чудесно. И сега имаме много силни гимнастички, вие знаете, слава Богу, България се завърна на световната арена и както в индивидуалното, така и в ансамбъла с печелени титли, медали и най-вече олимпийското злато
което беше една отколешна мечта на всички нас. Аз винаги съм отдавала много на семейството и като че ли раждането на моята дъщеря беше върховия момент в моя живот. И сега между нас има много силна връзка и не мога да я заменя с нищо друго. Този момент остава за цял живот. По-късно и раждането на моя внук. Изобщо всичко, което е свързано с семейството, това са моите ценности. Философията ми да си остана такава каквато съм, да се боря за доброто в живота, да търся красивото навсякъде, в отношенията, в природата. Това е, което аз ценя и смятам, че ми е напълно достатъчно.